Всичко започнало преди десетина години, когато Венци махнал първо дългия ръкав, после дългите панталони. Свалил и якетата. Даже маратонките са бул. Обикновено ходи бос и през зимата опитал, но се оказало, че повече се хлъзга. Та затова сега е с маратонки. Летни. Без тях обича да седи заровен в сняг. Поне 30 минути. После се забавлява на дискотечния ритъм на мускулатурата си. Гледа я как подскача. Обича да се изучава. Един човек, посветен на идеята да популяризира Витоша като удобна за пешеходен туризъм дестинация. Ето, тук имаме за Черни връх, тук имаме Голи връх, Бай кръсто и пак... Голи връх? Голи връх, това е на мене кръстен. Скъпи приятели, отиваме в Голи връх с нашия приятел Венци, който е гол. По паспорт се казва Венцислав Стоянов. По душа е много усмихнат и разговорлив човек. От онези леки хора в добрия смисъл на думата, които умеят да бъдат добри приятели. Винаги е обграден от усмихнати съмишленици, предимно планинари и спортисти. Добре, имаш ли лимит? Нямам. Не е ветровито, не е. Това време за теб е нормално. Да, и сега заради инфлацията ги апдейтнах нещата. При новите стандарти на слънцегреенето, при слънчево време и при липса на вятър, нали, така едни минус 20 градуса са, за мен лично са подходящи за плаж в планината на до, да речем, 2-3 хиляди метра над морска височина. Венци, шегуваш ли се или ми говориш сериозно? Кажи ми, къде е границата ти? Сериозен съм, аз се усмихвам, за да съм, нали, по-интересен за зрителите, иначе това си е точно така. Също така, за да е по-интересен за зрителите, той се е накъдрил, ходил е на студено къдрене, наистина. Да. Защо? Ами, защото има неща, от които ми се изпра косата. И затова реших да поддържам... Неща в държавата. Стандарт. Да поддържам стандарт, да се абстрахирам от тия неща, които се случват. Защото има неща, които най-вероятно на много хора и от мен ще им се изправи косата. Така че можете да се свържете, ще ви кажа кой и как кадри най-добре. На мен ми се изправя косата от студ, като те гледа. На теб не ти ли е студено? В момента не. Кога ти става студено, Венци? Ами, става ми студено някой път от човешките взаимоотношения. Там е много студено, да, понякога. Някой път. Тогава и наистина, даже се хващам, че буквално почвам да треперя някой път. Това наистина. Разбира. Независимо от температурата навън. Сега ще им издам нещо на зрителите все пак, защото виждам нещо, което те не виждат. Все пак си настръхна. Ама, пипни да видиш колко съм топ. Не пипам. Всъщност има и нормална реакция на тялото. Даже някой път, като се кача в чайната горе и се обличам, има пак един момент, в който се получава като контраст. Точно това балансиране на температурата. Ти понякога се движиш и назад съвсем умишлено. Ако искаш, можем това, да... Това пак, тъй като, нали, всичко е наобратно се случва, а пак е и много полезно за коленете, ходенето назад. Тук, нали, вдигам гиричките като огледала и си гледам. И при по-хубава настилка изкачвам от морени Черни връх назад. Веднъж е полезно, втори път е и с кауза. Как да кажа, да сме адекватни на случващото се в света. Наобратно. То смяташ, че наобратно. Той света си върви напред. Виж как хубаво се развиват нещата. Ами, те се развиват, зависи в какъв смисъл ги гледаме, защото някой път развитието, като хора създаваме някаква еволюция, а пък еволюцията, която създаваме, ни отделя от природата, която е в основата, тя е създава дори нас. За да се възползваме от удобствата и да се възползваме от така наречената еволюция, ние започваме да... се откъсваме от природата си, да ставаме пасивни, да ставаме, ако щете, даже глупави. Венци не желая да се изтъква, трудно се съгласява на тази среща.
казва, че от неговата телевизионна изява би имало смисъл, ако поговорим за възпитанието на младите и спецификите на новия свят, в който основно място заемат технологиите и социалните мрежи. Твърди, че един от основните проблеми на хората е скоростната адаптация към всичко ново, което води до много болести на психиката. Затова е на мнение, че в кратки срокове трябва да се доближим максимално до природосъобразния начин на живот, за да не разболеем психиката си. Ти бягаш от човешката природа, защото знаеш, на най-студените точки на Земята все пак хората ходят облечени в кожи, и то животински кожи, за да им е по-топло. Ами човека също е безкрайно адаптивен. Ако, примерно, ти днес направиш въздушни бани, слънчеви бани, както и морските, водните, които се провеждат, дали ще са морски, дали ще са на река за закаляване. Ако, примерно, утре една минута си леко облечена на терасата, на следващия ден си минута и 10 секунди, минута и 20 и така нататък, след няколко години ще можеш да си много дълго време. Аз това го правя 10 години. Природата ни е дала възможност ние да се адаптираме. И всъщност пак се връщам на проблема сега, защото промените са много бързи. Ако преди, в миналия век, сме имали 30 години да се адаптираме между черно-белия и цветния телевизор, това са 30 години. Това е, нали, едно поколение почти. А сега вече, виждате, че за една, две, три, пет години толкова много неща се променят. Ние нямаме силите и възможността да се адаптираме. Освен това сме и по-слаби от в миналия век. По-далеч от природата сме по-слабо адаптивни. И като се появи някой вирус, вирусът все още е по-свързан с природата. И дори когато го борим с лекарства, фармацевтична индустрия и така нататък, ние само го засилваме. Ние му създаваме условия той да се развива. А на нас си създаваме условия да ставаме още по-слаби. Те похващат ли те вируси? Те вирусите също искат да са на топло. Борят се, когато им се създават неблагоприятни условия, иначе търсят благоприятните. Всеки организъм търси благоприятните. И те искат да са на топло и не зимуват при мен. По думите на Венци, днес човек получава всичко на готово. Хората ставаме все по-пасивни. Постепенно се превръщаме в притурки към бюрата си. Но това не е нормално, затова човешката ни природа отключва механизъм да ни върне обратно към естественото, към природата. И все пак той предупреждава. Много хора търсят планината само заради риска, защото това е отдушник. Но трябва да се внимава, казва Венци, и настоява хората да се върнат към природата постепенно, по същия начин, по който трайно са се отдалечили от нея. Ако обърнем внимание на това как всъщност се адаптира човек и сред природата, и сред трудностите, които могат да се изправят пред него, най-добрият начин е това да става постепенно. Ако днес, примерно, заставам и правя 30 лицеви опори, и това е максимума ми, а утре направя 31, други ден 32, 33, така за една година, аз лично направих един такъв експеримент, за една година добавих към 30 лицеви опори още 365 лицеви. С по една лицева опора на ден. Без голяма трудност, без кой знае какви препятствия. Съвсем приятно даже, бих казал. А с какво се храниш, Венци? С всичко. С всичко, но гледам да е колкото може пак по-близо до природата, защото ако примерно едно месо е обработено, то вече не е толкова месо. Ако го получаваме в естествената му, както е по-близо до природата, тогава не е толкова страшно, че ядем месо. Същото важи даже и за плодовете и зеленчуците, тъй като някои от тях също могат да бъдат така обработени, че да и да не са чак толкова полезни. Венци обръща голямо внимание на възпитателния елемент. Ако има система за възпитание, безбройните ограничения, които според него не вършат никаква работа, ще станат излишни, а с тях и много разходи за опазване на обществения ред и здраве. Освен това, ще се справим по-добре с изискванията на бъдещето, където природата в човека ще го отдалечи от машините. Според него, в забързаното ежедневие и времето на консуматорска култура, ние често губим фокус от истински важните неща,
и обръщаме повече внимание на вредни за собствената ни природа дейности, мисли и нагласи. С този грешен пример расте и следващото поколение, което ще възпитава така и своите наследници –